Деца му грабна, дали защото не ми даде да падна, дали защото все ти вярваш, че в мене, дали защото с теб прекарах най-хубавото време, дали защото красотата те ясно се среща, дали защото ме заинтригува само на първа среща, дали защото целувката не е сладка като мляко с какао, дали защото смитките ми с теб не се пресмятат с метал, дали защото пак да повторя тая фраза, ти си цветето, аз твоята ваза. Въпроси обичайни за мене и тебе, но всичко е минало време. Дали красиви са твоите очи, дали беше в моите мечти, дали бе истинска всяка тема, дали с мен се бореше с проблема, дали беше различен. Защото те обичах ти, простих, защото те обичах ти и посветих, т.е. ти, защото бе красива, но по дяволите отиде всичко след тая интрига, защото мига лампата за Бога в сърцето ми, тъжно бе лицето ми, защото вярвах ти и затова всичко давах ти, защото бях наивен, без те бях нестабилен, защото не чувах другите и затова ме лъжеше, бяхме двама лудите, защото бях твърде добър, болката ти бе дъжд, добротата ми бе чедър, защото се раздавах твърде много и съдбата удари ми шамар, строго съжалявам, вече не съм тук, намери си друг. Дали красиви са твоите очи, дали беше в моите.